беше преди всички. Благодаря, господин председател. По начина на водене. Вижте заместник председателя на Народното събрание професор Андрей Чорбанов с какъв панталон е дошъл днеска на работа в Народното събрание. Имам чувство, че от някаква шотландска лудница дошъл. Ние трябва да правим модна полиция ли в това събрание, или имат еднакъв дизайнер с Любен Дилов син. Те така се обличат един като друг. Не го допускайте до трибуната, защото ще накарам камерите да го снимат. Вижте го скъп панталоне. Това отговаря ли на заместник председател на Народното събрание? Благодаря. Ето това си избраха софиянци. Васил Терзиев, който като е строг, изглежда като жертва на домашно насилие. Когато е мил, изглежда като от другия бряг. Няма какво да го коментирам. Кирил Петков излезна ли вече? Той като ме види го побиват тръпки. Продължаваме промяната. Демократична България презират българския народ явно. Тук си добре. Слушай внимателно, шарлатанин. И той гледа като луд на 15 посоки и излиза от залата. Той излиза, влиза. То момчето е с психически отклонения, ама ние не сме виновни. Господин Кирил Петков, който е основният шарлатанин в тая група. Забележка за отправената обида. Благодаря, господин председател. Аз по начина на водене, понеже ме наказахте за обида, вероятно думата шарлатани, думата не е обидна. Думата произхожда от френското шарлатан. Названието обозначава лица, които използват музикални и театрални рекламни трикове, за да продават фалшиви лекарства по улиците. Обичайната им продуктова листа включва афродизиаци, опияти, стимуланти и елексин за безсмъртие, така че аз мисля, че трябва да отмените моето наказание в момента, защото аз никой не съм обидил. Просто съм казал абсолютно правилната дума за колегите от Продължаваме промяната. Благодаря. Господин Василев, чувствате ли се като сводник? Не, аз мисля, че се намираме в Народното събрание и такъв тип невъзпитани въпроси трябва да бъдат подминавани без отговор. Дами и господа народни представители, аз се обръщам тук и към независимия народен представител Радостин Василев. Уважаеми господин Василев, моля ви да направите и вие предложение по отношение на членския състав на тази комисия, да предложите народния представител Искрен Митев да бъде член на тази комисия. Уважаема госпожо председател, изненадан съм от идеята на господин Петров, но тя между другото е иновативна, защото за първи път пациенти заедно с лекуващи ще бъдат част от една и съща комисия. И моля да станем на крака за Искрен Митев.